Казвам се Ирена Памукова, интериорен и продуктов дизайнер съм. От 7 години правя интериори. От 3 години почнах да се интересувам и да правя опити с продуктовия дизайн. Защо избрах да бъда дизайнер? Защото търсех форма на изява, търсех начин, по който имах нужда да правя неща и да виждам резултата. Но след като завърших, имах една година така като стоп кадър, в която си задавах въпроса: искам ли така да продължа с дизайна или искам да правя нещо друго. И тогава буквално прекарах така доста време без да работя, само мислейки и правейки различни неща. След това нещата просто, не знам, руска поговорка ли е, като застанеш на пътя и ще мине, някой ще те избута. Всъщност, според мен, аз мисля, че съм си на пътя, от който трябва да си следвам. Винаги така ми се случвали нещата, че когато съм се зачудвала трябва ли да съм дизайнер, нещо се е случвало и ме е бутало обратно на този път. По някакъв начин не го приемам и като толкова личен избор, като вътрешно състояние и усещане, че това ми е, което аз искам да правя и начина, по който аз искам да си оставя следата, почерка или както и да го наречем. Според мен, щом съществува такъв въпрос, значи има и бъдеще за българския дизайн, тъй като преди известно време изобщо не се говореше за понятие български дизайн. В последните години се работи доста в тази посока. Първо отделни хора, които учат извън страната, след това се връщат, правят тази връзка, други, които от България работят. Според мен самия факт, че има една среда, работеща среда и група от дизайнери, които се опитват нещо да се случи, означава, че нещата имат бъдеще и ще се случат. Като част от група Черга мога да кажа, че ние от няколко години усилено работим в тази посока, да направим връзка между българските дизайнери и производители. Защото това е първата стъпка производителите да познават дизайнерите, да им вярват, да знаят, че могат да се обърнат към тях и да бъдат убедени, че когато поръчат дизайн на продукт на дизайнер, този продукт вече е различен, т.е. с добавената стойност на дизайна и това ще направи тяхната фирма различна от всички останали на пазара. Повечето производители нямат някакво лице, нямат някаква визия и ясна концепция как искат да се развиват нещата в тяхната фирма. Като дизайна е нещо, което може да промени това. Както казах, ние работим много в тази посока, най-вече с един workshop работилница, който организираме в началото на лятото. И вече тази година ще бъде 4-та година, в която го правим. Това е среща на дизайнери с производители. Основната цел е да се изгради точно тази взаимовръзка между двете звена, да се срещнат. Дизайнерите имат възможност да работят по различни задания и в края на workshopа да презентират своите идеи пред производителите. По-труден е следващия процес, точно с това внедряване, правене на прототипи и така нататък. И според мен тук е следващия етап, в който трябва повече да се работи, тъй като производителите са изключително заети с работата, която имат в момента. И работата с дизайнер и прототипирането на един продукт е нещо, което е извън заплануваното до момента за тях. Тоест, според мен това е една част, която тя, разбира се, от голяма степен зависи от дизайнера, тъй като той трябва да е изключително активен в този процес. Но също така и от производителите. Може би ако създадат такива центрове, както сме коментирали и сме говорили с колеги и в Черга, места, където да се правят само прототипи, където фирмата производител може да поръча да се изготви прототип. Това би облегчило до някъде този процес. И последният проблем, който той никак не е маловажен според мен, е самото
самите пазари, където производителите планират да продават продукта. Защото това е нещо, което според мен все още нямат визия. Много от тях се опитват извън страната да продават, правят опити. В този смисъл аз смятам, че ниската цена в никакъв случай не бива да бъде водеща. По-скоро да се получи един добър баланс между качество, тъй като смятам, че можем да постигнем по-добро качество от китайски и така нататък продукти. Според мен е отворен и изключително интересно, но то просто няма продукти, които са на пазара, в смисъла като масово производство, продаване и така нататък. Повечето неща, които показваме по изложби, са прототипи, проекти, които са направени от дизайнерите и които по-скоро показват възможностите и заявяват едно желание за работа и за контакт с фирми, с производители и така нататък. Разбира се, има и продукти, които са внедрени вече в производство. Сега, аз специално от моя опит и от моя гледна точка, миналата година на Водна кула показахме с Миляна Палева една етажерка, която е изключително лека, функционална. Тя е flat pack, с много ниско, с много малко отпадъци при производство от един лист, съобразена те са шперплат, които ги произвеждаме. И всъщност ние имахме изключително много интерес от хората, които минаваха и гледаха изложбата и буквално там на место също ни питаха дали могат да си купат такава етажерка. Даже година по-късно се свърза с мен един човек, който ме питаше дали вече сме ги внедрили в производство и откъде може да си купи това нещо. Ние дори не ги бяхме завършили с лак или по някакъв начин с масло. По никакъв начин не бяха защитени, но хората пък бяха много отворени и казваха, че могат сами да си ги доедисат по техния си начин. Един човек искаше да си рисува по етажерката и такива неща. Нашата гилдия е такава най-неофициална и ние сме събрани по различни групи, по различни начини, но в крайна сметка си има гилдия. Доста сме разнообразни, доста сме различни. И това, което е хубаво, като и във всяка работа, колкото повече дизайнери и повече правят, толкова по-градивна става и конкуренцията и средата. И по някакъв начин сме и коректив едни на други. Постоянно се опитваме да създаваме в черга с събитията, които правим, с срещите, изложбите, в които участваме, workshop, работилница и така нататък, защото тази среда е необходима. Ние като хора, които правим дизайн, даваме изключително много в проектите и по някакъв начин трябва да си върнем тая енергия, да се заредим, така да се каже. Работата в екип е много важна в това отношение и изключително много променя ъгъла, под който гледаш нещата. Така че аз съм винаги отворена и много щастлива, когато мога да работя с други дизайнери по различни проекти, неща мои или общи и така нататък. И в това отношение мисля, че имаме лоялна дизайнерска среда. Изложенията в България, в които участваме основно са Света на мебелите, което е едно в последните години доста критикувано изложение по различни причини. Също така София Дизайн Уик. Специално за Света на мебелите е изключително важно изложение от гледна точка, че то може би единственото по рода си, което в крайна сметка дава възможност на дизайнери, на български дизайнери да покажат своите продукти. Това е всъщност единственото и по-комерциално изложение, на което може да се направи връзка между производители и дизайнери. И в този смисъл е изключително важно за нас. Това, което наистина трябва да се направи малко по-атрактивно, по-интересно. Наесен имахме по-голяма площ, около 200 квадрата. Опитахме се да направим и работим в тази посока, да направим изложението като вътре в експоцентър, да бъде като форум, като дизайн форум, който да работи от една страна изложбата, която си е за дизайнерски продукти, от друга страна да се правят много срещи между дизайнери, различни събития, лекции, разговори и така нататък и да се получи едно по-активно събитие вътре в изложбата.
Мен в дизайн средите начина на образование малко устарял тази форма. Нещо, което много липсва, е връзката на образованието с реалния бизнес. Практическата част, нали, как този продукт, какво се случва след това. Нали, ти проектираш, мислиш, правиш нещо, какво се случва. Плюс, нали, връзки, контакти с производители, workshopи, които могат да се правят и така нататък. Като цяло такива по-активни и по-интересни форми и начини на обучение, според мен липсват. На някои от срещите, които правиме, на повечето от срещи идват много студенти, които казват, ние не искаме да слушаме професори, искаме да слушаме хора, които работят, които са близко до нашата възраст, но вече работят и искаме от тях да чуваме как стават нещата. На нас това ни е интересно. Няма такава, как да кажа, свобода, иновативност, провокативност в самите форми на обучение и оттам и в резултатите, които се получават от студентите. Тъй като навсякъде и по цял свят е нормално, че студентите са така най-живите мозъци и хората, които са с най-чисто мислене и от тях трябва да идват най-революционните и свежи идеи, докато тук това не се усеща. И според мен, нали, ако трябва да направя едно връщане към първия въпрос, който беше за бъдещето на българския дизайн, първо може би трябва да се помисли за студентите. Една част от нещата, които от тази година започваме да правим в Черга е една група студенти, които ще дойдат по време на workshop-а, ще се запознаят с работещи дизайнери и вече ще видят процеса на проектиране, на презентиране, нали, всички тези неща, които се случват за един проект.